От тук идват 7.23. 23 продължават нагоре, а 7 трябва да се отклонят и тук. Да влязат под тая арка. Точно арката, да. Така че тук трябва да има доброволец, пункт номер 3. А е там 30 метра по-надолу, трябва да се зави наляво. И да се сложи някаква лента. Ще нагоре продължават 23 колоездачи и бегачи, а насам продължават 7 км бегачи и се връщат в Бартя.